Господ ми е откривал, че има хора, които светят в методистската църква, конгрешанската църква. Димитър Мишев се казваш. Не знам ти дали си чувал Димитър Мишев. А, той е конгрешанин, той няма Святия Дух. Димитър Мишев, се молиме за него и ми се казва, иди в конгрешанската църква и седни от дясно на първия ред. И аз сядам там. И по време на службата проговарям и Святия Дух и казвам, тялото на Димитър Мишев утре ще бъде тук върху подиум. Аз казвам, да не бъде Господ! Обаче на другия ден тялото му беше там. Но сънувам сън. Димитър Мишев стои пред амвона, застанал така, нали? Облечен като вулкан, с едно дълго вало, което отива до вратата на конгрешанската църква. И там едно момченце го държи така, младеж такъв. И аз го разказвам на сестрите му. И те казват, сега можем да ви кажем, защото той си е преминал. Имаше едно дете, което остана кръвосираче. Загина баща му, загина и майка му. И той остана кръвосираче. И той започва да се грижи за това дете. Започна да му плаща там, нали, като ученик. След това стана студент. Започна да му плаща, намери му квартира, устрои го. Никой обаче не знае за това. Само ние, сестрите му, и той ни казал, на никой няма да казва. Това дете завърши висше образование, настани се на работа, уважава го, обича го като негова баща. Нито го е усиновявал, нито носи негово име. Той се грижи за това дете. Е, некои от тия 50-та църква да го е повторил. Не, ама никой не знае. Обаче Господ знае. Облечен бели дрехи и казва, а белия ми сон са правените дела на светиите. Сестра Костадинка Панова, ругаеха на Бачо Кирови, тя не приема Святия Дух. Тя вика, приемам го, бе, приемам го, ама молила съм се да проговоря на език, не ми се дава, не мога да говоря език, но тя пък имаше други дарби. Един, казва, всички говорят език. Сестра Костадинка, стои ме на площад на авиацията, 50-ните пастири, братия дякони от 50-та църква и тя между нас. И изведнъж, както стои между нас, цялата блесна, бяла светлина и тръгна нагоре да лети. И отиде за тези облаци, излезнаха две монахини и я прибраха зад облац. А брат Иван Зарев каза, брат Иван, ние няма да можем да отидем там, където отиде сестра Костадинка. Защо няма да може да отидете? А всички тия, които беха там, бехме кръстени със Святия Дух. А тя не беше кръстена. Отлетя. 50-ния съюз, Георги Тодоров, краха го в затвора, преди да влезе в затвора, говорих с него и казах, вземал съм пари за 4 гуми, нали от такива тогава за 100 лева отива в затвора. Не като получаваш от американците 100 лева и заминава за затвора. 4 гуми. За тия 4 гуми го вкараха в затвора и оттам го изкараха умрял. И аз се чувам на сън. Небето посрещна Георги Тодоров с арфи. И на другия ден ми каза, Георги Тодоров почина. С арфи. Бог прави разлик. Не прави. Не прави. Един имаше братовчет на баща ми. Не беше нито евангелски християнин, нито кръстен Святия Дух, но сънувам сън, че е настанал страшния съд и той върви и съдята става от престола, отива при него и го казва, Николе, ти спечели вечен живот. Ти спечели вечен живот. Обаждам се на село, абе Никола Велев, братовчет на баща ми, жив ли е? Вчера го погребахме. А Никола спечели вечен живот.
Нито православен, нито католист, нито евангелист. Но най-кроткият човек в селото. Когато Никола говореше, от устата му излизаше любов. Усещаш, че те обича. Не ти казва, обичам те, Петре. Но когато ми говори, аз разбирам, че този човек ме обича. Не знам, мога ли да ви го обясна това. Меко, приятно говори и знам, че ми се радва на мен. Радва се. И какво се изпълнява? Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени. А ние дигаме юротина, да, ние това ще направим ваше. Ама Господ няма да ни обърне внимание на това, което ще направи. Казвам ми пак, с нощи го казах за Драгойче, добрите дела. Един клуб около него, едни такива бели парченца, камъчета, такива светът, скъпоценни камъни. Това са делата. Един клуб дела. Но когато му казах, че ударя, айде да се помолиме в името на Господ Исус Христос, Бог Отец, да те изцери. Ти изповяда пред мен, че вярваш, че има Бог, с който е сътворил Вселената. И ние вярваме в същия Бог. Но при него се отива само чрез името на Господ Исус Христос. Той каза, не. Ако искаш да се молиме на Бог Отец, само в името на Бахай. Съжалявам. Купища добри дела. Направили 3200 сполучливи операции на сърца. И тия хора са започнали да живеят. Били са, щели са да измрат. И им се удължил живота. И Бог го употребява. И той е направил толкова много дела. Обаче в името на Бахай не става. Тия неща ви ги казвам и ги повтарям, за да и дойдат главите, че без името на Исус няма кой да ни чуе. Няма кой да ни чуе. Без името на Исус. И така трябва там да насочваме хората. Но от друга страна да не мислиме, че Господ е казал само 50 на църква, само там на Болина ривада, няма само. Има хора, Господ си ги има навсекъде по целия свят, за които ние не знаем, че са вярващи. Те си мълчат, казвам това за вас, те го знаят. С Бабулев отидахме и Куличев при един генерал, детето му на 12 години умира. И аз го питам, генерале, да беше летец от авиацията. Вярваш ли, че има Бог? Когато бех в Досо и се качих за първи път на самолета, тайно сърцето си се помоли. Господи, помогни да излета, да лета и така съм жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Качали се на самолета. Господи, помогни ми да излета, да лета и така съм жив и здрав. А ние, той е комунист, той нали, не може да... Не може да стане генерал без да е комунист. Не може. Ще има много изненади в небето. Затова опазете се от този клас. Ние сме най. Кое е това? Фарисейски клас. Боже, благодариме ти, че не сме като баптистите. Че не сме като методистите. Сигурно в методистската църква има хора, които светят. Сигурно в баптистската църква има хора, които светят. Сигурно има, а Господ ги познава. Благодариме ти, че не сме като еди кои си. Кой е това? Квас. Квас, фарисей на кокеза. Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци. Като кои човеци, бе човек? Благодаря ти, че не съм като другите. Като кои? Като Моисей, като Давид, като Исус Навин. Ако беше казал, че не е като тях. Щеше да умине номера, не минава. Ама като тия дете са в лъбници преведе. Така е, обаче Бог ги обича. Бог ги обича. И по-лесно се покаяват блудници и прелюбодеи, отколкото такива, които се имат за много прави. Които се мислят, защото те казват, ужасих се от себе си, загивам. Е, по-добре да бъдат опазени, чисти. Девици, защото има такива хора, за които ние може да не знаме нищо. Или една сестра ми сега, кой ми каза, Димотили ми каза, че ако на абсолвентския бал или на абитуренския бал има девствено момиче,
то трябва да бъде изгонено от Бала. 11-ти клас. Ако има такова. И аз съм чул от една сестра, когато се е попитали на абсолвенция, Бал, ти, дещена ли си? И тя казва, да. И целият Бал, ха-ха-ха-ха, и тя извърта. И тя извратата. Но ще дойде време, когато ще се сложат на везните тия, дето ще се подигравали. Викам, тая, дето те попита, какво стана с нея? Ми стана проститутка. Това стана, ви. Това стана. Та, не знаеме, не знаеме за някои хора, стоят, ето, казвам ви, за майката на брат Иван. Отиваме и Мричко Симеонов, ай, доверил си на мъжа, ти за това си болен. Братя, аз много скоро се явам пред Божия престол. Моя мъж ме е вземала такава, като ме е родила майка ми. 10 години съпружески живот, добиха го на фронта, друг мъж не познавам, говоря пред Бога. А ние си мислим, а, тая, тя е, селянка там, тя е, тя има пред Бога свети. Пред Бога свети. И затова да се пазиме, нали, да не даваме квалификации на тия братя, на ония братя, а тук използвам случай, на тая етност, на оная етност, защото така пише в писанието. От всеко племе, родски език, Господ има свой наследник. От всеко племе. Това племе не го обича, ама ти не го, Бог го обича. Бог обича германци, обича руснаци, обича американци, обича китайци и най-много обича северокорейците. Най-много ги обича. Защото ако Северокорей се погледне нагоре, отива в затвора, защото изповяда вярата си в Бога. И затворите са пълни с християни. Обича ги Исус. Защо? А ние викаме, абе тоа, какво беше? Тръмп. Не вземе да им фърли една атомна бомба да ги ликвидира тия корейци, ама Господ нас не ще ни пита. Какво иска Господ? Да се молиме за Северна Корея, за нашите брати и сестри, които са по затворите. 40 000 севернокорейци има християни. 40 000. Говориме против китайци. Тие са такива антихристи, Мао Цзедун. А понеже каза за Бога на крепостите, Бога на крепостите се казва Мао Зе. На това. На китайски Мао Дзе значи Бог на крепост. И пастир Чо отива в Китай. И китайците, ръководството на Китай каза, изпратете ни 10 000 евангелизатори от Корея. Изпратете ни 10 000 евангелизатори. И тия ние викаме, те китайците са антихристи. Ма не може да говорим така. Защото ние не знаеме. Ние не знаеме какво става. Сестра ми беше в Южна Африка. Негрите, нали? Негрите, черните, негрите. Обаче казвам и направим впечатление. В техната църква, влизам вътре в ангелска църква, тишина, един по един влизат, веднага на колене, гледат, личи се, че тия хора са вярващи, одухотворени. Посетих 5 евангелски църкви в град Лион. И последната беше на него. Нали? Пламен. От всичките 5 най-много ми харесаха него. Да, много са. Бил ли си пите? Искрени, одухотворени, усмихнати, радват ти се. Другите беха казали, на тия българи няма да им правите реклама. Помниш ли? На тия българи няма да им правите реклама. Обаче неговата
Тъща се разболя от рак на белия дроб и ние българите отидахме, помолихме се за тъщата му, ама първо се молихме за една зора, алжирка. И ние да кажем, та алжирка, какво се моля за алжир? Почернели и двата крака. Диабети от кое, що е черни, дигна се така по личката, черни. На другия ден едва му ходи, отива на операция. Молихме се с Пламен за нея, на другия ден тя дойде там, в квартирата на Панчов, и скача в коридор, и скача във въздух. И скача, Рита скача, ние викаме, какво става? Обаче тя не знае френски, знае само арабски. И той се вади някакъв арабин, не знам кой беше, той арабин дойде и ни превежда. И тя каза, отидах, за да ми режат краката. Казаха, трябва да се ампутират краката. Обаче, като ме служиха на това, лекарите започнаха да пипат и казаха, ама те пулсират. Ама те пулсират, ама кръвоносните съдове работят. И аз ставай, и аз тръгвай, и аз тръгнах, пошах да ходя. И това нещо тя става в църквата и казва, двама брати от България дойдоха и се помолиха за мене. Слава на Бога! Млахвай! Не да правиш реклама на българите. Ние ги знаем какви са българите. Знаят ни какви са българите. Обаче, той отиде за Италия пастира, тъщата му се разболя от рак, отиваме ние с Плавен. Но там съм видял човек, който е готов за небето. Друг човек не съм видал, като нея. Тя умира, лицето й свети. И мъжа и до нея, тя доктор, професия, мъжа и до нея плаче, една бутилка кислород, две такива тръбички тук в носа. И тя казва, ма нали цял живот очакваме да отидем на небето? Ама нали на небето ни е приготвено това, което ухо не е чул, око не е видал, на ум на човека, нали това чакаме, нали там отивам бе, какво ревеш бе, какво плачем и то отиде в Агилът Муса да плаче. Сестро, ние сме дошли да се молим за изцелението ти. Искаш ли да правим едно отричане по мирния договор? Да, искам. Отричам се от това, от това, от наследствено време, от това. Вярваш ли, че Исус си Божи? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял на Голгота за твоите гри? Вярвам. Помазахме и си отидах. И това беше в неделя и в сряда имат събрани. Аз отивам в сряда, канат ме на вола. Така се нареди и поля ъгъл. Панчо моля фамилия, защото той вика, няма такова име, Андре. Андре, какво става? Андре. Спре развитието на болестта и аз съм изцелена. И тогава, нейният зет казал, верно е, някакви българи дойдоха и се изложиха тук, обаче сега има трима българи, Панчо, аз и Пламен, вие го знаете Пламен, които възстановиха авторитета на България в Нило. Какво сме установили? Нищо не сме установили. Обаче какво ви казвам? Хората гледат, виждат. Ако бехме отишли да ми казвам, какви християни сте вие, какво представлявате вие, да почваме да изсекарам. Нема нужда. Мълчиме, и Господ си върши работа. Но, когато тия ти не си бе Жак, нали? Знаеш, Жак беше един от пастирите. Жак се казваш. Отиваме в тая църква на брат Жак и Данчето ме води и ме представя. Брат Петър Велев от България е дошъл на гости. И той казва, заповядай, брат Петър, качи се на вълна. И аз се качвам на вълна и казвам, мир на Франция, мир на Лион, мир на тая църква, мир на вас, мир на домовете ви. И той вика, спри, сестро,
Стана и кажи какво видение имаше. И обяснява. Преди няколко дни дойде едно писмо от България. В Лион идва един лъже пророк и лъже учител, казва се Петър Велев, не го пускайте на амоните, не му давайте дума. Писмо. И ние казваме, а да попитаме Святия Дух. Нали така е редно? Какъв е това лъже пророк и лъже учител? Но когато им казах мир вам, мир, почнах да проповядам върху мира и казах, брати и сестри, знаеме, нали, от писанието, че гълъба донеце едно маслинено клонче и от тогава това клонче е символ на мира. Обаче това клонче ние трябва не само да го получиме, а и да го посадиме в домовете си, в сърцата си, в градовете си и да го поливаме и да се грижиме за него и този мир, нали, да порасне в душите ни, в домовете ни, в църквите ни и така нататък. И той каза, кажи сестри. И тя става и казва, една слабичка жена беше. Когато се молихме, къв е това Петър Велев? Аз вика имах видение, че се качи на вона един човек, започна да говори, долетя един бял гълъб и донесе, казва, едно клонче маслинено, но то беше с коренчета. То беше с коренчета. И той казва, а ти ни говори сега да го посадиме. Не само да му се радваме, а да го посадим. Дойде, прегърна ме, вика, брат Петре, как могат тия ваши брата да пишете глупости? Заповядай, говори. Заповядай, говори. Господ моли да ни защити. Ама може бе. Петър Венък е лъже пророк, лъже учител. Ама нека си говорят. Нека си говорят. Не бойте се. Тия неща ви ги говоря, за да не се плашиме, че може да кажат и специално на брат Юрий, че той може да чуе думи за него, че е лъже учител и лъже пророк, но да си държи Словото Божие там. И ако му направят забележка, тук се отклоняваш, замисли се. Тук, брат Петър, се отклоняваш, замисли се, замисли се. И аз съм се замислил и мен са ми правили много пъти забележки. И тук братите са ми правили забележки и брат Христо, благодаря му, на Панчо му благодаря. Той ми каза, не е така, тая дума неправилно я цитираш. Хора, да, поглеждаме правилно, не съм я цитирал правилно. Да. Нема проблем, ние сме човеци, ние грешим. Но важното е да запазиме мира и нека тая клонка, трябва да я посадим в сърцата си и да я посадим на були на ливада. И да я поливам с брат Юри, с брат Евгений, с другите брати и сестри, да я поливам, защото сме едно тяло Христово. Амин. Да не воюваме ни срещу други. И така, пак се облекох, но да се молиме, ако имате нужди, казвайте. Аз имам нужда за себе си, имам едно притискане тук. Тук те присъствам. Да, исках да се помоля, да се малко се молим, да освободи. Тало за гастроентеролога, искам първо при Бога да се допитам, да чуя неговата воля. Каквото каже, това ще бъде, ще го направя. Ако трябва да отида на лекар, ще отида, ако трябва нещо друго да направя, ще го направя. Но искам първо при него. Така трябва да е. Дори и при лекаря да отидеш, пак отидеш с молитва. Точно така. Пак и като можеш да легнеш и на операция, Господи, твоите ръце се остава. Магдалена Морарова на времето я оперираха и тя каза, почнах да се моля и почнах да говоря на език и лекаря па знаел този език, някакъв език. Абе ти откъде знаеш този език? Ми не знам нищо. И как не знаеш? Ти откъде ме познаваш ме? Но не те познавам. И ето Господ и на операционната маса благовества чрез това, който се остава в ръцете на Бога. Ще се молиме за тебе, искам да ви кажа нещо. Снощи се помолихме за едно момиченце, което има Хашимото, не го знам кой е тук. Да. А това момиче е племеница на католическия епископ. На католическия епископ, как се казваше той?
монсеньор Христо Фройко. И сега, ние католиците, папата е антихриста, те не са християни. Обаче с нощи, като споменах това име, такава сила ме изпълни и аз избиках там само. За това дете, какво ми казва по този начин Святия Дух? Ами вместо да говорите против католиците, молете си за тях и ще ви благославям. Вместо да говорите против православните, молете си за тях и ще ви благославям. Католик е, верно. Но аз си спомням на времето, той беше надежда. Явно, че е стоял много време на колене и са го заболяли колената. И ми извика там да се моля за колената му. И аз му казвам, чакай, ти си епископ, как по-големия благославя по-малкия. Не може по-малкия да благослови по-големия. А той вика, абе то не се знае пред Бога, кой е по-голем, кой е по-малък. Сега ме болят колената, помоли се за мене. Коленичил и чака да се помоля. Какво е направил? Ма смирил се. Какво прави Господ на смирените дава благодат? Колената Господ му се лекува. Сега детенцето на сестра му е болно. Да се молим и за него, и за други, които има те нужди. За сестра Мария да се помолим, за Панталей. И за мен е... болките, които ги имаме кръста, дишката хемия, от години вече, станаха вече постоянни от... Те са си постоянно от... и след операцията, но особено по два месеца на само да се засилиха и станаха вече инвалидизиращи една вода. С мъка това, да не голяма мъка. Така, това... и от дори мисля, значи, затова ще съм нека молбата да ме бъде и моята такава за поредна операция, Бог да отваряш и да затваря. И аз дори да направя, като направя постъпки, това е решението на лекарите да бъде от Божия. С такава, с такова очакване съм. Така, това за мен. Току-що, идвайки насам, се обадих на този мой приятел, който е оперирал от рак от белия лъв. Той преди няколко дни е минал пореден скенер след няколко химиотерапия. И попитах го, какво има ли резултат? Да, казва, съвсем съвършен, казва, последно. Значи, не разбрах дали са му отказвали по-нататъчно лечение. Да се моля за него, сега и това Бог, отчаянието да не втори много хубава, прие вяра в Господа, в Бога, по-православно, но прие. Като дори споменаваше, че на времето спореха с него, той аз вече бях повярвал, той още не беше и завършва клиниката. Още не беше повярвал и дори така изповядваше, че което мен много ме зарадва, не за да се похваля, ами все си мислех, че нямам никакъв, че с нищо никому не съм бил от полза за Божието дело, да го да го помогна. Да спечеля някоя душа. Да. И казва, че от разговорите с мен, когато ще ме спорили, да не е така. Вярвай. Да. Той добре, че си ги забравя. Ама аз съм сигурен, че и други. Не знам, дай Боже. Ами има. Така, Бог да съхранива него тази... Абе, Панчо, Бог да го изцели, бе. Ана се молим, Бог да го изцели. Да, ми ще се молим, да. Ама вие гледате на... С отчаяние вече. Ама така е. И след да го посетираме и казвам, че ще го посетираме. Отвадим Бранков каза така. Умирах в раковата болница и потъвах. И потъвах, не знам който умирал, мое да знае какво става. Некъде потъвам, потъвам, потъвам и изгубих съзнание.
И сутринта се завождам, поемам рак на белено, поемам въздух. Ха, аз мога да дишам. Ей, ама аз мога. И скочи и вика там професора на среща. Той вика, лягай се паднеш в коридора да мреш, бе, ти не имаш бели дрове. Как да не имам, бе, мога да дишам. И го видех в тролея там. Бранко, какво стана, бе? Но беше зъб, наистина, зъб като лимон. Чакай, чакай, че Господ ми изцели от рак и целият рейд. Гледат където ти е свидетел. Тогава още 20 години имам. Той каза, че наредили са на един, вика, канап снимките. Снимката отпред, от ляво, от дясно, отзад. Четири снимки. И се вижда раката образование, вика, като в найлонови турбички. Единия в найлонови се вижда всичко е починало. И другия в найлонови турбички. Такъв все, той е така изглежда. И сега него и след изцелението, нарежда и да, бял дроб с нали, всичко, алвеоли, всичко, което е белия дроб. И гледат, от лево, от десно, и доктори събрали цялата болница. И гледат и викат, накрая един от докторите казал, това не са снимки на един и същи човек. Викайте рентгенолога, тя била жена. Познаваш ли това човек? Познавам. Тия снимки негови са, ми негови са. А тия? Ми тия са негови. Ма не може да бъде. Е, не може, ама за Бога може. Това отговорила рентгенолошката. Точно. За Бога може. За Бога всичко може. Да. Всичко. Е, не може, ама за Бога може. В комунистическо време беше. В комунистическо време. И той, да. А един от лекарите казал. Това са снимки на двама различни човеци. И почва да чете, обаче тя изгрешила, той е писал. Константин Бранков на първите, а на другите по то не тя, а сестрата е писал. Константин Бранко. Ето, аз ви казах, че това са двама на друг. Един е Константин, а другия е Константин. Ама не бе, аз съм хора, аз съм. Аз съм. И си живя доста време. Така че за Бога всичко е възможно. Ето той не се, той е умирал. Той не се е молил в момента и цели ми Господи, но църква да се моли. Господи, смени се на брат Бранко и цели. Той имаше и изповяда пред мене, казва се, вика, моята слабо съжените, вика, се грешава съм, това е пред Бога, грешник съм, на Бога и се ви. Ти да дам Бог да му прости това, да той сега, не знам да дали, дали без чукаяне по това въпрос. Опитах се да ни дадахме ни такава литература, но не това, да го поражава, че, че свидетелство за това, как да такива и царени. И той някак риташе срещу това, казваше, не може да бъде това, така, значи, идеалата му... Там, не, да. И въпреки това чакаше и молеше се на Бога и просто и преживаваше мисълта на милостта на Бога, да му даде. Но иначе срещу свидетелства, той така беше скептично на това, спрямо свидетелства. Ама това са много хора, да ти да дали е така било, дали не е било. Да, да. Обаче ти го казваш, пък по-натам тия свидетелства, те заработват след това. Да, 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 това да, те веднага не се приемат от такива да, хора, да, но да, те си спомнят като стане с тех, така, това се прави и той, и той, и той, и той. Да, да, и за внучката, нали, на, нали са на лагер. На лагер. Да, да ги опази Господ живи и здрави и да като ами, се да, върне, всички деца, Господ да си бъде като светилник в дома. За Пантелей имам един шарен фокстериер. Това е куче, порода куче. Шарен фокстериер за Пантелей. Не ги познавам породите и не знам. Куче. Куче. То е лъжиско куче. Куче. А, кучето е, ако овчарство е символ на пророк, защото кучето пада стало, а пророците падат църкви. Обаче кучето може да бъде много добър приятел. Може да бъде? Много добър приятел. Нали кучето е добър приятел на човека. Да. Но може да бъде и лъжисто куче да доведе противниците да те гръмат.
Виждам за тебе едно куче, някакво куче. Фокс териер, ако знаеш кое ти е. Ти знаеш ли? Не, шарено. Шарено. Шарено куче. Когато говориш, той вижда шарено куче. Разбрали ли? Да, пак. Шарено куче. Как го разбрали? Ами това може да има някой около нас пророк, който да ти каже какво да направиш. Или сега друг да дойде и да ти каже. Ама ти трябва да се помолиш и ние да се помолим. Господи, да отида ли на операция? Защото това, което ти ми каза, аз ще отида на операция, ако не е Божията воля, да не ме отида. Ти отиваш, има свободна воля. Господи, да отида ли, да възлеза ли, да не възлеза ли? И Господ да ти отговори. Аз така го разбирам това видение. Да. Пророчество. Искай пророчество за теб. Да отидеш ли или да не отидеш. Кажи, брат. Да, директно водене. Воденето ми е по този начин. Аз тръгвам, Господи, нали, примерно между две възможности, избирам едната, под резерва. Така да резервирам, трябва нещо да се направи. Да се вземе решение да се направи едно наляво или надясно. Тръгвам, примерно, по едната посока, дали от наляво или надясно, избирам, тръгвам съм вече и очаквам. И молбата ми към Бога е, обаче, ако съм поел грешния път, Господи, затворим, нека срещна затворена врата. Добре, това има нека. Това е начинът ми на водене. До сега Бог е отговарял. Ти е помагал. Да. Добре, ама по-добрата вяра е да отговаряш на Бога и да кажеш, Господи, отговори ми, кажи ми какво да правя, да отида ли? Как ми кажа? Еми казва ти, ето, аз бех във болница, ти се моля, Господи, да остана ли болница? И Господ ми проговори, каза, веднага напусти болницата, защото тук ще те уморя. И аз веднага напусна. Веднага. Ама директно ми казва, напусти болницата. Директно до сега Бог не ми е проговорил. Ама защо? Ама ето говорите чрез този пророчески дух. Потърси го, Господи, какво да направя, всички съмища ми, дейно, проговори, обстоятелство са Твои, проговори ми го и Той иска да ти говори. А не, Господи, аз ще тръгна сега да сида на заболекара да ми извади зъба, ама ако не е Божията воля, направи така, че да не може да ми извади зъба, да ще ми извади зъба. Да ми откажат. Да ти откажат. Може ли това може? Помоли се и Бог ще ти говори. Да. Мога ли да кажа нещо? Да. В събота какво правихме тримата на спирката в Стелес? Помни си. На спирката какво сте правили? Какво правихме? Молихме се точно по този въпрос. И той повтаря това, което казах. Господ да подейства. Ако трябва да затвори врата. И се молихме. Господи. И се каза, ако двама души на земята, поиска каквото и да е нещо, ще им бъде дадено от отца им, който е на небесата. Защото двама или трима, не бяха трима. Запомня ли какво видение ти каза той? Да го припомня ли? Една затворена медицинска врата. Нека да се потвърди все пак. Добре, имаш право, аз само припомня. Добре. Ти ми дай една затворена врата. Да, да, видях затворена врата. Днес като ти пред оптиката, викам, аз съм чела много неща за паразити разни. Тук това дете е под пирамид, това вече от няколко години. Ако има нещо, казвам Господи, така съм много. Ти можеш да го махнеш и чистиш червата на нещо. Ако кажеш нещо да направя, каквото Бог реши това? Абе, моля ли се да те изцери Господ? А така, амин. И заеш. Кажи. Ела тук, ела напред, не се и три там. И ще те видна тъй, Хашимото. Хашимото. Ела. Казвай. Ами, Теодора и Павел обаче ми припомня за тях, за нейните братовчетки и за моите братовчетки и племеници. Добре, ще се помолим. Ще се помолим, но се даде видение горко на Теодора, горко на Павел, защото се отклоних от пътя на истина. Кажи им, горко на... Тук се каза в събота ми се беше. Горко на Теодора, горко на Павел, защото се отклоних от църква. Отклониха се и за тебе не се отклонявай. И не идва и накрая, сестра Ваня каза,
Свършваме събранията, някои идват накрая и сядат отпред. Ти си една от тях. Не ми се сърди, ама се оправя по-лесно 2 часа да си тук и да си седнала на стол. И ще се молим за теб. Не мога, брат Петър. Ама как да не можеш? Замотавам се и не мога. Може. Стига да искаш. Значи имам си работа, имам си ангажимент и съм казала, отивам на църква и всичко на страна. И точка. Тръгваш и казваш на това, дето те мотае там, заразвам всичко, отивам на църква. Ако искаш да получи сирене и да се нема да стане. Да. И също за един съсед, който има също така проблеми с дроба. Беше сега в болница. Ама той вярва ли може? Ами, помниш ли, майка му идваше тук на това събрание преди години, една леля величка заедно с майка ми, преди много години. Ама ти, въпреки това... И тя казваше, моли се за Христа, обаче аз признавам, че не съм го изпълняла през тия години, да повярва. Сега го питам, вярваш ли? Ми вярвам, вика. Да и що, вярва се помоли да, за Христа. Да. Ама в какво вярва? Той може да вярва, ама в какво вярва? Ами добре, нека се изправим, да, да се молим. Ами ти може да седиш. Господи, слава да бъде името ти. Амин. Ето ние тази вечер се събрахме и вместо да има богослужение, си говорихме и всеки изказваше своето мнение и ние знаеме, че има записано в Библията, в един от пророците, събираха се, разговаряха за Божите съдби и се пишеше паметна книга. И ние вярваме, че има такава паметна книга, в която са записани нашите думи, нашите декларации, че ще бъдем по-добри, че ще идваме на време, че ще обичаме братята и сестрите. Господи, помогни ни тия наши декларации да ги изпълниме на дело. Молим те да помилваш всеки един от нас. Амин. Всички сме грешни човеци. И малки, и големи, след 7-8 години децата почват да грешат. И дори получават шамари и получават наказания. Ние сме свидетели на такива деца, които се подиграха с вярата и пострадаха. Молим те, Господи, сега да ни помилваш, да ни благословиш, да ни изпълниш с Духа си. Амин. И с присъствието си. Алелуя. И Твоя Дух да действа в това събрание. Амин. Ето ние стоиме заедно с сестра Мария пред Теб. Тя има някакво задушаване, Хашимото, не ги разбирам аз това, кое е Хашимото. Но този демон на Хашимото в името на Исус да бъде свързан. Амин. А тя да бъде развързана и освободена от всеки зъл, болестен дух. Амин. В името на Исус. Молиме Те да я очистиш и да освободиш от всички грехове, които тя е извършила от малко момиченце до днес. Покри всичко с Твоята кръв, Господи. Молиме Те да унищожи всички клетви и заклинания на нейни близки, далечни роднини. Молиме Те да я освободиш от всяка наследствена обременена. Помилвай я, развържи я, освободи я и изцери дух на Хашимото, който и да си, какъвто и да си, сега напусни щитовидната жлеза. В името на Исус нямаш власт над нея, нейните грехове са простени. Тя е измитна в кръвта на Исус. Тя е измитна в кръвта на Исус и ти нямаш власт и дел над нея, душе, болест и нечисти, напусни. Освободи духа й. Освободи душа си, освободи тялото, в името на Исус освободи я, излез, напусни тялото, напускай враже лукави, в името на Исус напускай, отивай там, където Бог те е приемал място и не увреждай друга душа, не се връщай, отивай там, където Бог те е определил място, Господи, ние те молиме да я укрепиш, нея, дома й, дъщеря й, сина й, внучката й има проблеми, и цари внучката й, помогни на нейния зет да бъде развързан и освободен от твоя демон на алкохолизъм. Молиме те, Господи, сега за Петър, ето, той е приятел на Панчо, ти си мощен и силен, той е самотен човек, да го докоснеш тази нощ. И да измъкнеш този демон от белия му дроб. Амин.
демона на рака да напусне тялото му, да умре демона на рака, раковите клетки да измрат в името на Исус. И те молиме, животворящи душе святи, оживотвори белия дроб. Ти си животворящ дух и затова те молиме. Регенерирай клетките на белия дроб, в белия дроб на Петър. Господи, прослави се в живота му, за да се прослави името ти чрез него и между лекарите. Укрепи вярата и на брат Панталей. Молиме те, Господи, и цели гръбначния стълб, дископатията, толкова време той е нечестив дух го мъчи. Моля те да го развърши и да го освободиш. Господи, дай му спасително покаяние да си припомни какви грехове е бърчен, да ги изповяда пред теб, за да няма пречка, за да няма пар за дявола там, да няма крепост в него, да бъде разрушено всичко, на което болестният дух се надява. Силно дай да изповяда греховете. Слава да бъде на името ти. Молим те за целия му дом. Господи, благослови го, помилвай го. Моля те, освободи го. Чувал съм, че изговарял клетви. И е клел, сега те моля да му дадеш покаяние, да се отрече от думите си, от клетвите си, защото обикновено те се връщат върху това, което ги изговаря. Затова те моля, разруши клетвите, които той изговаря. Разруши клетвите и унищожи ги, Господи. Ние го благославяме и те молим и ти да го благословиш. Ние го благославяме се здраве и целени на духа, душата и тялото и те молим и ти да го благословиш и цариш. Господи, молиме те за Теодора и за Павел, Господи, ето, отклониха се по източни религии, по някакви камичета с път там енергии и сега и двамата са в окаяно състояние. Ние те молиме, Боже, смилни се за Павел, смилни се за Теодора. Тя имаше пророчески дух, говореше, тълкуваше, имаше чудесни откровения и сега се отклони. Господи, смили се и върни ги обратно. Моля те, помогни ми на двамата да се свестат като блудния син. Да се опомнят и двамата и да се върнат в църквата. Алилуя! Милост за Павел, милост за Теодора, милост Господи! Намери ги души святи, изобличи ги там, където са и върни ги обратно. Милост за тия хора. Сега те молим, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Очисти ни, освети ни души святи, своето присъствие. Алилуя, слава да бъде на името ти, благослови ни. Молиме те в това събрание и в другото, и в трето събрание. Да цари мир и любов между братата и сестрите. Господи, заради една дума да не се препираме и да не се намразиме. Молиме те, Боже, лукавият дух на омраза да изчезне от тия събрания. Да настане мир и радост между братата и сестрите от това събрание и от всички събрания на наши брати и сестри. Благослови домовете ни, роднините ни, родовете ни, сънят ни и почивката ни и те молиме, Душе Святи, да продължиш да говориш между нас с пророчески видения, с откровения, с тълкования. Имаме нужда от тълковател. Почти всички говорят на други езици, но нямаме тълковател и затова мълчим. И затова те молиме, издикни тълковател в църква. Не само един, но и други, с дарбата на тълкование. Молиме те, Душе Святи, защото така е писано в посланието 14 глава към коринтените. Който говори език да се моли за тълкование. И ние говорим и езици и се молим за тълковател. Моля ти, издигни такива мъже и жени. Господи, директно да говориш на църквата си. Амин. Директно да говориш от небето. Амин. Слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, говори, защото слугите ти и слугините ти слушат. Амин. Слава да бъде на името ти. Амин. Време не съм влизах. Ти съм влизах на Шимота. На Шимота, за време. Да не ми се даде, че с някаква сестра нещо 50, например, нещо ще се... Какво има нещо? Нещо говорило си нещо към някой, трябва да...
Ами ще се оправя, няма проблем. Не се бъркай в, на конгрешаните в там. Не, не, защото, тях не ги бъркам. Защото не знаеш кой какъв е. Знам. Тя ценка си има работа с тях. Тя ценка да се разправя. Аз се занимавам. Нали, мен ми се обажат по телефона, нарушаваш ни кворума, трябва да още на събрана. Аз не я продавам, не знам, сега ми се казва, че е говорила нещо и затова, нали? Ама не, тя в защита на някои, които не ги знаме, дали са точно те най-правите. Да, да, така е. Аз и не знам, не я познавам. Вярвам ти, ама аз познам, че е говорила. Чувам, казвам ти се да спре да говори за... Да спре. Да, и да се покажа. Идаш да говориш, защото може точно те, тия, дето са най-лошите в очите на църквата, да са добрите в очите на Бога, защото Бог избира това, дето е нищо, да стане и да каже, ей, там на вона, внимай какво говориш. Нали? А това на вона не го мисли, че е най-добре. Ама Господ може да дигне малко. Да, спираш, не се занимаваш. Не се занимаваш с техните бъркоти. Коя се страда? Да. Брат Панчо, слушай. Брат Панталей, слушай, има за тебе ли? За него е приятел. Него е приятел. Някъде така от въздуха отгоре гледам айфалът окула и нещо модел на айфалът окула. И около окулата някаква грамадна такава змия, като камъни направена, отворена уста, като морешки за духа това на рак. Ами това е духа на рака, но трябва да ти кажа, когато се моли за твоя приятел, усещах помазание и присъствие и работа. Какво ще стане, не знам. И да си примине, отива при Бога. И да бъде изцелен, това ще бъде пак за наша работа. Но усещах присъствие, ти казах, може да вярвам, може да не вярвам. Аз съм сигурен, защото иначе Святия Дух нямаше да ме посети. Когато един човек не вярва противник или не годува, той се отделя, мъква и настава. Изчезва помазание. На твоите свидетелства се противи. Еми нека се противя, за това па се мога за него да говоря. А така, да, жалвин. Затова се мога да си приятел, имам една бяла къща, изградена от бели тухли. Виждате тухлите така наредени. Стената. За кой това? За неговия приятел, за раково болни. Еми, гради се духовен дом. Добре са, тия бели камъни са добри. Нали, той изпитва това, изпитва това. Сега, като не вярва на тия свидетелства, мен не прави лъжец, ама аз не имам нищо против да ме нарича лъжец. Важното е да не нарече Бога лъжец, защото тогава става Бог. И за него имам един барабанчик, бие барабан. И като споменя за мира в домът му, виждам един параван пред телевизора. Много ли се гледа телевизия? Много. На мене па ми се даде нали, за тебе, че дух на гняв те атакува поради кълбите там между. Да, разбравите. Е, трябва това да се отръгва. Има такова. В дома или... Да, в дома с съпругата. Е, да, да. Остани това с вас. Е, да. Гневете се на нас. Аз на друг не ще гневам. На никога даже не ще гневам. Само на съпруга. Да. За сестра Мария. Имаме една прашка. Прашка за нея. Да ми даде Бог. Прашката да мога, да... Не, прашката е... Запалена на камък. С камъчета вече. Камъчета, да. Давид и Голиат. Давид и Голиат е... Лети, да. Помисли дали не си клел. О, някога. Аз съм се покаяла за това. Някога е било, когато не съм познавала и Бога прашка. А говориш ли сега за зърки лоши неща? О, не, аз си го имам като син. Да. Значи единствено аз моля за него както иска. Той с доверие се отнася към мене, обаче гледа дъщеря ми, тя малко да е по... да не слуша, защото тя се подразни, че той ми се доверява. Кажи, пан, за Павел и за Теодора Горко им. Горко им? Аз за тех същото усетих голема слуга. Да се върнат, да се върнат, говори им. Да се върнат, бегат от тия източни глупости там. Лежат на някакви камъни и да оздравяват. И стигнахме там, че не мога да ходя. Да има мир в събранието, тържествена музика. Ами повече трябва да пеем и да славим Бога. И за тълковател един мъж в бяла моряшка униформа. Между нас, дай Боже, нали аз усетих, че има присъствие и сила за и има нужда за тълкователно, защото като стане някой да философства,
И Святия Дух дигне и му каже нещо, и оно ще спреш си седне, нали? Защото аз съм бил свидетел на такива, ама на една сестра Грозда, дето ги разтегаше, а на хора, които ги дигаше Господ сестра ки, на други като стана и една дума каже, две думи каже и всичко утихва. С две думи Господ говориш. Еми, трябва да се молим, защото така е писано. Които говорят на езици, да се молят за тълкователи, да има тълкователи. Сега сме разбрахме. Да се помоли за корема. Това трябва да направя, да. Ако искаш. Ами, какво трябва да направиш? Да спреш да говориш там? Това вече го разбрахме. Това вече го обещаваш, ние го чуваме. Да, да, да. Да, да. Какво за корема? Ами, като ме притискат от години вече, аз съм взела талон да пада на газовете крило, да се види какво. Да. Дали има нещо. Може да има и паразити, може да има много неща от години на лекар. Ама ако ти върши на лекар. Сега ще ходя. А, сега. Взех талона днеска. Ти направи. Утре сутринта, аз не го отидаш напред. Не се говори. Аз имах проблеми, страх да отида. Времчето е по-големо. И тук нека бучка имах. Трябва да отида на екограф. Да. Отидах на бината. Тук така, така е. Пиеш ли, не пиема, малко си на тластел тук. Но я, жлъчката е добре, черния дроб – добре. И това ти да спокойствие, така че иди прегледай се, няма страшно. Да, да. А ако се каже, има жлъчката изкривена, молиме се Господи и изцелим жлъчката. Няма страшно, ако отидеме на лекар да ни прегледа. Майка ми я лекуваха от студова алергия, обаче това Бог го е направило, снимат я там на скенер. И жената, която я снима, вместо да я снима там само белия дроб, да. Снимала между черния и белия жлъч и се оказва камък. Камък. Ето и това нещо. И това камък може да бъде разчупен. А тук, ако натиснеш тук, ако натиснеш тук под реброто, боли ли те? Тук, тук е вече самите дебра, вече се подлъдаме. За това толкова. Тук е стомаха. Да се снима най-добре, да се види. Да, да, да се снима, да видят, да бъде страшно. Добре. Я знам, Господи, да бъде твоя добър. Отче, в името на Исус Христос се съгласяваме за нашата сестра. Нека да си тръгна тея болки от стомаха. Точно сега. Служи, служи се, да. В името на Исус Христос. Всяка една демонична атака да напусне. Притеснение има ли в тебе в момента нещо? Няма. В името на Исус Христос, нека да се стопат, да се стопат всички образования. В името на Исус Христос, в името на Исус Христос, паразитите да измрат. Амин. Паразитите да измрат от корен, в името на Исус Христос. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Приемай с вяра и с благодарение. Благодарим ти, Господи. А какво с лимфите имаше нещо? Това е от щитовината ли? Щитовината какво? Хашимотото. Хашимотото, да. Да, в името на Исус Христос, нека да си тръгне това хашимото и да умре, да изсъхне от корени. В името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Дойде един брат на една домашна група, се събирахме, четвърти стадий рак на лимфите. Вика, умирам. Бе, викам, няма да умираш, ще живееш. Святия Дух ми откри. Ще живееш. И му казвам директно, ще живееш. Той вика, как бе, аз съм четвърти стадий вече. Вярвам го Господ, като каза, че е така. И Бог ни разкрива, че нещо е гледал по телевизията, къде не трябва да се гледа. И ние му казваме, гледал си нещо, къде не трябва да се гледа. Верно е, брат, да се греших, Бог да ми прощава и вие ми прощавайте. Викаме, прощаваме. Помазахме го, отидя на прегледи до там. Четвъртия стадий, всичко, рака умре. Слава на Господа. Здрав и прав, нищо му не е. Аз сега се сещам за летецата. Понеже има нещо... И при него същата история. Задирам жените. Нали той е гледал порнографията. Сигурно. И той умрел от рак на лимфите. Защото каза, ами задирам жените. Ме спираш бе, спираш и си гледаш жената там. А, това няма значение. Има значение. Има значение. Всичко има значение. Чуйте всички останали. Не играчка, тия порно на това. Това са бесове, това са демони. Не ги гледайте. За нея виждам
американски автобус и футболна топка. И? На игрище. Футболна топка футболна на игрище. А футболната топка означава, а тя играе ли на игрище? Не, само топката само я виждам на игрище. Се върти. Има някоя душа, която ти трябва да влезеш в игрището, да я ритнеш да влезе в мрежата. Тая душа трябва да влезе в църквата. Коя тая душа ти си знаеш да я поканиш? Ела с нас да отидем на църква. Ела с нас. Тук имам две, които са на ръба и искат да дойдат. Моли се за тях. Аз се моля и говори. Ама пак и кани. Да, защото да. Един път си го поканил, е, той не иска. Мине малко време, пак го покани. Аз съм от тези, където ги подканям. Това има някоя душа, която трябва да я доведеш. Господ знае. Да. Автобуса не знам. Автобуса какво е? Може би, защото е свързано с шофьор лъка, не. С кой? С моя шофьор, шофьор лък, нали? Шофьор лък. Еми, внимавай с правилата на движение. Ема, аз не се карам, аз не спряла. Аз 17 години вече не съм седнала. Ама и като пешек водец. О, тогава съм грешила. Минава си на червено, пет пари. Днеска най-малко пет пъти. Иначе разписанието ми бега. Ама ви сега, когато минаваш на червено и убие скоростта на шофьора, той те псува на майка, най-малко, или така ли? Ама аз гледам, като няма никой още, докато светне жълто, няма никой. И аз ще тайде. Ама ще дойде момент, който аз, някой ще мине. Не ги псувам, ама искам да мина на зелено и някой мине пред мен и аз... нещо кога трябва да натисна спирачка. Панчо, покаяла съм се и за това, знам ги тия неща. Всичко ти съм го... Минала през толкова години. Добре, брат Христо, имаш нещо. Да ми проси Господ, че аз днеска много пъти гледам, няма коли, ама свети червено и минавам. На никой не правя, ама минавам червено и се мога, Господи, това да не ми става навик. Изповявам от сега. Господи, ми проси. Аз минавах на червено, на десен завой, обаче ми се каза да не минавам. Ами, Панчо, аз на времето нямаше как разписанието на гоня, аз се отчаквам. Е така, беше, ти помниш ли, че на десен завой можеше да се мине, когато е червено? Да. Едно време така. Така беше, после го смениха много правилно, колко пъти вече. А, и нещо днеска. Карам и едно винче, гледам такова дърводелско, лъсково. И спирам и така леко надесно и за, от мен от десно да ми изправят за малко да ми удари. За едно винче. За едно винче. Защото аз като карам виждам такива железа, ги прибирам на велосипеда да не правят да, да не се набоде някой на гумата. И Господ ме опази. Благодаря на Бога. Молим за България, за покаяние на народа, за освобождение духа на Антихриста. Добре, брат Кисто, много е важно. Защита на беззащитните. От силните нечестиви човеци. Особено тия сега се наводили телефонни терористи, и сега идват пак от Румъния, специалисти. Да. Това не беше. Ами вчера в едно село близо до Петрич са изкубнали с джипли, с микробус, четирима човека банкомат. Обаче банкомата е паднал в дерето и те... И парите, всичко отишло в дерето. Не са могли да го откраднат. Нещо е станало. Така, за друг някой. И да завършим това, да се изправим. Да се помолим за тъста. Той е дългогодишен пастор на Наталия, бащата. Зле е... Така не знам... Четири инсулта получава, даже пет има. И вече не е така на моменти на себе си. И тъщата го гледа, ама трудно е много. Защото е инсулта. Да. А направо по медицински е невъзможно. Да. По-медицински е невъзможно, по медицински е невъзможно. Аз съм свидетел на сестра Кети от инсулта, пълна паралита, Бог е дигна и че. Той и след четвърти инсулт си водеше църквата, проповедваше си, Бог го беше така, нали? Говореше си ясно, преуморил се след петия, много да умори. Много. Еми, трябва да се внимава. Спреха му едни лекарства и беха му казали да ги пие до живот. Там зет ми ги е спрел и тогава получи и петия вече. Но трябва да се разрежда кръвта нещо, има си те лекарите си знаят. Тром. Панчо знаеш на доктори,
Как се казва? Иван. Иван? О, и моя баща се казва Иван. Ще го запомня. Да. Господи, слава да бъде името Ти. Това, за което лекарите казват, че е невъзможно, за Тебе е възможно. Да. И аз съм Твой свидетел. За Савка Шипкова, за Павлина Марковска, за сестра Крети, за сестра Здравка, за всички тия хора лекарите казват, че е невъзможно, но стана възможно, защото ги дигна и ги изправя. Амин. Сега е невъзможно според медицината за Твоя раб Иван, той е бил Твой служител, проповедник на Евангелието. Молиме Те, Господи, и Той човек, и ако нещо Ти е съгрешавал, от малко детенци до днес, прости греховете му, проси му с Твоята кръв. Очисти го от всяка неправда. Господи, има някакъв съсира там в полъка. Моля Те да го смачкаш. Моля Те души смърти и да го изкупнеш от там. Да изтече и да се махне от там. Слава да бъде името Ти. В името на Исус, дявол е, махни се от главата на Иван. В името на Исус, махни се от там. Напусти тялото. Освободи мозъка. Отивай там, където Бог те определя от място. Господи, махни това съсирък. Мощен и силен си да го премахнеш. Молиме Те, смили се за него. Господи, помилвай го. Сине Давидов, смили се за Иван. И оцели го, върни го от смърт в живот. Дух на смърт. Напусти тялото на Иван. Отивай там, където Господ ти определя от място. В името на Исус напускай. Заменяме Те с дух на сила, любов и себевладение. Господи, възстанови го съвършено. Слава да бъде името Ти. Слава да бъде името Ти. Господи, милост. Милост, Господи, действай, души святи. Действай, души святи, за съвършеното изцеление на Иван. Слава Тебе. Благодарим Ти и поклон на име Ти. Амин. Значи виждам от лявата му страна, не от тясната страна, мозъка, тук на къде. Е такова малко съсираче и там кръвоносните съдове. И като се молихме, това нещо намалява, намалява. Слава на Бога! Слава на Бога! Виждам един чучур тече чиста вода. И освен това мъж, който е в парадна военна униформа. О, той е молитва Господа. Брат Иван Елеонов. Едно зарче за тия казарни. Едно зарче за тия казарни. Заставам как? Не може да стане на върха си, стои това зарче. Като се молиш, то се завърте така, доде ту на петица, ту на шестица. Продължи да се молиш и то почнал се топи и се навреш като черно такова и почти изчезва. Не има здарове, аз той като е бил проповедник. Здаровите да са имали яма и цариш, яма и цариш, нали това се е мога да питам. Дали ще ви цели, дали има цариш. Ами това, усетих помазание. Усетих помазание. И така ясно мозък не го виждам, едно толкова съсире, че тук е кръвоносно и тук. Ето това е тук лекаря, от тук идва кръвоносно и почнете ли надолу, надолу да се запитам опорът. Дай Боже да се махне това съсире, че и за Бога всичко е възможно. Но и аз съм свидетел на тази страхета от инсулт. Един месец се държат в Пирогов, пращат те, пълна парализа, не може да говорим, не може да се разбереме, нали, да поговорим, нищо, отиваме там. Дъщеря се изнервила, защото не може да разбере кой иска. Молихме се, това беше. И се отиваме. И тя сутринта стана, ръката си. Вижте, ръка се вижда. И почва да говори. И веднага става, 5 часа се е събудила, тича в градинката, Мара Бунева беше сега, не знам как е тази улица, в Орландовци. Тича в градинката и първият вика човек, който срещна, беше сестрата в Пирогов. И казва там, сестра Иванова. О, ти жива ли си? Не бой се, не съм тук, жива. Слава на Бога. Освободи ме Господ, от инсулт беше. И аз имах присъствие след от Семоли за него и духа на смърт. Дух на смърт да се махне. Еми така ще се молим, не това е. За брата Танас, баща ми да се помолиш, той втори инсулт получи. И той е много здраве. Колко видиш е? Млад е 73, ама лежало в затвора 4 години заради Господа. И той
втори получи. Какво каза Атанас? Атанас, да. Да. Господи, молим те и за твоя раб Атанас. Да. И той човек. И всички ние човеци, така казва Писанието, сме си се грешили. Да. И ако някой каже, че не е съгрешил лъжи, да, а и прави Бога лъже. Да. И затова ние те молим Атанас, каквото е съгрешил от малко детенце до днес. Да. Господи, помилуй. Пораси го своята кръв и очисти го от всяка неправда и от всеки грех. Слава да бъде името ти. Благодаря ти, Господи, че му прощаваш греховете. Благодаря ти, че го измиваш със твоята кръв. И сега те молим с твоите рани, той да бъде изцелен. Молим те, Господи, чрез твоите рани да бъде изцелен. Помилвай го, благослови го, клади го, Господи, за двете ръце и да протече сила за изцеление през ръцете му, да мине през лимфите, през сърцето, през главата и той да бъде очистен, освободен и изцелен. Благодарим ти, Господи, покажи милост към Атанас. Ти си мощен и силен, да прославиш името си в живота на Атанас. Прослави името си, Господи, в живота. Моля те, Господи, смили се за него. Слава да бъде името ти, благодарим ти. Твоите ръце го оставим. Господи, благодарим ти за Атанас. Живот му дай, защото ти си живота и възкресение. Отец възкресява мъртви и сина възкресява, които иска. Възкреси Атанас за нов живот. Алилуя, слава Тебе! Възкреси Атанас за нов живот, Господи. Освободи го от тия инсулти, те представени, гонени. Ти знаеш всичко, Господи. Моля те, ако нещо се обгадал, ако нещо е направил, прости му. Сина да ви усмили се за него. Слава, чест и поклон на името ти. Амин. Значи виждаме един мъж в една градина и е застанал между лехите и се е подпрял на една лопата, като лехите вече са разкопани. Значи е време за сеитба, щом са разкопани за сад. Нещо да, да, да се е семена. Може би трябва да свидетелстваш. Значи големо присъствие. Аз видях, че един мъж, който десната ръка държи тук. Да. Точно, така. Точно сърцето, лимфите, самопроблем и мозък. Да, да. Една такава питка, брат Петра, ама не знам, май класа или класа, по-скоро ли класа. Една питка, хляб, един нож реже така на филийки. Трябва да вземем. И това на Петровното, за той се моли за най-спорно вечеря на Песка. Защото трябва да се разговаря. Важно е, важно е. Важно е, че говориш ли за нас, за да не така му слушаш? Важно е, че ти да се си говори голяма, но малко. Ааа, че има нето да си. Аз такова. Те ли ще да се боли? А учениш ли? Учех ли? Там тормозиха за вярата. Господи, ти обичаш децата и всички човеки обичат малки деца. Малко са човеци, които се тръгват на децата. Ние те молим тези дечица да ги благословиш, Господи, да бъдат отлични ученици, да растат за радост за бащата, за утеха на майката. Благослови ги да бъдат добри музиканти, за славето, да величаят Бога с различни инструменти и да пеят и да славят името ти, Господи. Ние те молим да им дадеш съвършено здраве, да ги опавиш от всяко зло, да ги опавиш от света, да ги опавиш от лоши приятелчета. Ние те молим и да се береш с добри момичета и момчета, Господи, с истински твои синове и дъщери. Да растат в такава среда, средата на благословени, на благочестиви деца. Слава да бъде името ти, благодаря ти, че ги благославяш. Ние ги благославяме да бъдат здрави и силни, да бъдат изцелени от всяка болка, от всяко страдание. Моля те да ги пазиш от пътно-транспортни происшествия, от препъвания, от падания, от наранявания. Моля те да ги пазиш от настинки, от заболявания. Пази ги от всяка болка и от всяка страдание. Господи, благодаря ти, че ги благославяш. Амин. Амин.
Значи виждам това момиченце с цигулка, свири. Свири? Това виждам, с дявол луската. Една от алея с цветя, лалек, така с разноцветни. Така между вярващи, това са цветята, вярващи. Защото настрани, видите ли, страшно. Некога беше, не беше, когато ние бяхме толкова млади, но сега е ужас. Казвайте се. Ще ви поканат ваши съученици, вашите ученички, да отидем там да направим това. Бягайте, невярващи. Претоварено е нещо и душевно, така не знам. Какво е нещо претоварено от работа или от напрежение? Много неща. С недвижени имоти се занимавал с църквата, помагам и аз не притеснявам деца. Никой сделка там да има нещо нечестиво, нередно. Бог те открива, защото има всеки хора. Да, има за това такива, защото има хора. Един брат тук си купи един апартамент на къде беше, на Лопо. И отиде, продаде документи, всичко направи, той го дава ключовете, отива в апартамента, затворен, мене е патрон, звани един от друг човек, каза, нали като апартамент е продаден и на мене. Ама как така и на тебе, бе? Димитър и Мария, Димитър, той беше комисар в Конкушанството. Отидат пред съда, съдът тая жена. И съдята казва, верно е, но от тебе е вземала парите и от тебе е вземала парите. Ама аз нищо не мога да ви помня, защото тя издава всичко и нема нищо. И тя нема нищо, не мога нищо да направи. Та мисълта ми е тая, как тия адвокати и там, как се казва тия? Брокери. Нотариуси. Тия нотариуси, не видите това, което не те продали. Трябва да има регистър и по регистър. Трябва да има регистър. Нотариус не носи отговорност. Да, но по законите. Тормозиха от имотната мафия тук за една сделка и тя отказа, защото разбрахме, че са такива, нали... И тя го преживя това, може ли, не знам. За да защити клиентите. Ами трябва да кажеш, оставаш от истината, Господ е тази, аз ми говорих тук за брат Ямо, това бил такъв, такъв топански там, не знам къде, прави на аптеките прави някакъв ревизия и ги начисавам 20 милиона лева. Че са храни, лъгали са, тъпкали са хората, сложили лекарства. И шефовете му предлагат 1 милион и 500 хиляди долара да не пуска на прокурора на ревизионния. И той ще отива вкъщи и ми казва, на брат Петре, абе съблазних се, 1 милион и 500 хиляди долара. Уреждам си живота за цял живот, уреждам си децата, уреждам си семейството. И отивам вкъщи, казвам на съпругата ми, тя вярваща ми. Изключено! Такива пари вкъщи ми е въпи. Чакаме жена. Изключено! Ама ще ме гърмат, да те гърмат ми. Избегах в Гърция. 3 години в Гърция. Той вълзва пъти прокуратурата. Прокурора получава 150 хиляди долара. Съдята 150 хиляди долара. И проблемът е решен. И всичко е покрито. И показва там приятелите ми, като той не му сега да ти трепе тебе, да оди в затвора да рискува, връщай се, живей с тук. А всичко това е описано в едно писание. И сега прокурорът и седи и така, ама не, вие, ама ето и какво представя. Затова внимавайте, какви пари да не... Правда и справедливост не пише българските закони. И сега я уреждих и здрав. Ето, брат Христо ще ви кажа. Не ме се чебе, това е публикувано. Ама уволнили се го там, това високо място, нали, да бъде ревизор, някакъв финансов ревизор. Ами добре, Господи, както беше на тази.
Господи, може да кажа, да на сестра му това да я принесеме. Ти знаеш най-добре, Господи, ти искаш. Ние да имаме мир, а това мир и от тебе. Когато един човек се е разбирал, имало е нещо, което го оплашило, и ние те молим този страх, дух на страх да напусне тялото и молим ти да издадеш твърдост, защото ти си казал твърдост, аз си ще придобиете душите си и в тия сделки да бъде твърда и безкомпромисна и да не се плаши от авторитета на човеците, да не се плаши от парите им, от богатствата им, от имената им, но да има само страх от теб. Ти си мощен и силен, да я защитиш. Амин. Господи, ти знаеш, ми сте плашени много човеци. Ще те убием, не знам какво ще направим. Аз уповах само на тебе. И ето той пред теб, жив, пред теб. Жив и здрав, а нека от тях си заминах и можах да го убием. Дай същото уповане и вяра, че ти ще го опазиш. Амин. Да изчезне страха, да се успокои. Но и дай също така да бъде искрена и в белките да не допуска компромис. Да. Моля ти, Господи, мир най-в душата ви, спокойствие и радост дай в целия този дом. Благослови и страна тази ми. Постигай което и очисти от всяка неправда. И цели тялото ви, и цели духа душата ви, и цели съвършено. От всяка болка и от всяка негова. Амин. Значи един реактивен двигател на пътнически самолет, обаче дали спира или тръгва, перката се върти бавно. Молитвата тръгва, да не бе, но лошата... И освен това едно уръдие, обаче беше така... Уръдието беше насочено към небето и гръмна. Ще има информация по въпроса. Чувам това, брат Петре. Божието съоръжие, поясът на истината. Да. Ами да, Божието съоръжие, облича се и няма се плаща. Шлема, щита, нагърдника и най-важно меча на духа, но не е по-малко важно и обувките на мира. Така че ти там видите мир. Ако се карат, мир, взимай стръмава. Ама аз съм по-прав, аз не съм съдята. Да. Няма да ви съд. Да. Ами добре. И за мен, брат, не се помолиш, че нещо съм се претоварил и аз. Господи, моля те за брат Юрий. Много добре го разбирам, защото и аз минавам по такива пътища от претоварване. И те моля, Господи, ти да го ободриш. Амин. Ти да го развалиш и да го освободиш от премногото грижи и работа. Амин. Понеже си ни заповядал да работим. Но също си ни заповядал и да почиваме. И затова те моля да му даваш и почивки, да го подкрепваш и да отдъхва, да не се претоварва. Защото ние сме с ограничени възможности, разбира се, ти можеш да усилиш, да ни дадеш сили, като на Исус Навин, като на Халек, затова те молим и Него, така да го укрепиш, като Исус Навин и Халек, дълбока старост да бъде ситнат и да бъде здрав, да бъде силен. Амин. Молите сега да го освободиш от този дух на Него. Амин. Дух на Него. В името на Господ Исус Христос ти заповядвам да напуснеш моя брат Юрий. Вам освободи духа му, освободи тялото му, напусни тялото му и отивай там, където Бог те определя място. Господи, той е човек, и ако нещо ти е съгрешил, ако нещо е изкривил, от твоето учение ние се можем да го опросиш, защото е човек. И се можем директно да го ръководиш, директно да го изобличаваш, да го пазиш, да му помагаш. Господи, защото голяма е радостта, когато ти изобличаваш, когато ти насърчаваш, когато ти изцеляваш. Молиме те за директно ръководство на брат Юрий от Святия Дух,
и за пълно божествено изцеление на духа и душата му. Освободи му от всяка нема. Укрепи силите му, предай му си. Слава да бъде ни. Благодарим ти. Амин. Първото видение.